най-страшното място в София, честна дума. За първи път паркирам на подземен, така наречен буферен паркинг до метрото, защото ми се наложи си оставя колата и оттам да отида с метро на работа. Сега ще ви покажа тунели и коридорчета и паркинг от типа на американски филм, в който непременно влизаш там, чува се едно тит и те убиват. Влизате в ето това тъмно нещо на -2. Чакайте да видите как става плащането. Тук съм запомнила, че трябва да изляза през тази врата. Звука чувате ли? И аз гледам твърде много американски филми и тук е много страшно. Ето това сега касата. Обаче трябва да спра тук в нищото сега. Ето така. Добър вечер! Сега трябва да сляза при вас да си платя, нали? Тук на нагорнището. И дърпам, ама... По средата съм. Защо спираме по средата на нищо да плащаме? Ситуацията е следната. Освен, че сме спрели на нагорнище, плащането не може да стане с посттерминал. С телефона си платих билета за метрото, което ми дава отстъпка. Не безплатно. Отстъпка от паркинга. Проверяват ме с телефона, с картата, се едно ме проверява контрола в автобуса или в метрото. Обаче това само, че тяло не може да се плаща, така че кеш парички, за да си платиш. А сега, ако дойде някой отзад? Нали той трябва да спре да си плати? Изумително. Идва кола. Ако нещо, аз съм водо. Кажете, ама като ми идва кола през деня, сигурно има по-голям напис. А сега това билетче пък трябва да влезе в апаратчето. Едно от най-страшните ми преживявания. Не говорим, че са и най-абсурдни. Пахни билет. Има неплатена сума. Току-що платих. Дава ми, че има неплатена сума. Пъхнах го. Приятен път, мили софиянци. Успех, ако влизате в буферен паркинг.